Здравейте хора, аз съм Тодор Петров, а вие сте с канала на Тушан Фишинг и ето че дойде моментът да раздам тези награди, както бях обещал в предното видео, на двама от вас. Като нека пак ги погледнем набързо, това са по едно, ще раздам по едно ароматизаторче, един атрактор, по едни топчета бързо разтворими, една захранка бисквита натурал, едно кюспе и една ванилия с кноп. Това са нещата, които ще дам на двама от вас, като искам да благодаря на абсолютно всички, които се включиха в тази игра. Искам да благодаря на всички хора, които написаха много хубави и позитивни коментари относно това, което правя. И за новото студио, YouTube студио на Тушан Фишинг. Да? Благодаря ви наистина за цялата подкрепа, която правите към мен и към каналът на Тушан Фишинг. Преди да изтегля двамата печеливши, искам да кажа, че следващите награди ще бъдат на 3000 абоната. В момента сме почти 2800 човека, още малко остават и ще раздам още награди на 3000 абоната. Може би, за да бъде по-тематично, ще дам 3 награди на 3 от вас. Да, за 3000 абоната. Но, нека да направим днешното тегляне на двамата печеливши за захранките на Мадикс. И така, нека да пристъпим към първото тегляне на първият печеливши. И така, хора, нека да изтеглим първият победител. Влизаме в видеото, даваме споделяне, копираме връзката, отиваме в програмата, която тегли победителите, поставяме линкът, махаме тези, които са дублирали като коментари и нека да видим, зареждаме коментарите, имаме 174 уникални коментара. И така, нека да изтеглим първият печеливш. И това е Данаил Янчев, който е коментирал жив и здрав и само хубави моменти по водоемите. Благодаря ти, Данаил, също и на теб хубави моменти по водоемите. Добре, ето, както видяхте, Данаил Янчев е първият печеливш в играта, който се спечели тези захранки на Мадикс, атрактор, ароматизатор и бързо разтворими топчета. Честито, Данаил, очаквай да се свържа с теб. Нека да изтеглим сега и вторият печеливш, който е... Така, нека да изберем и вторият победител. Пускаме. И това е... Нека да видим кой е той. Григатура 22, който е коментирал. Много искам да спечеля. Е, приятел, ти спечели. Честито. Ето, както си написал в коментара, много искам да спечеля. Ти успя да спечелиш. Браво. Честито на теб и на Данаил за хубавите подаръци, които спечелихте. И така, честито и на вторият печеливш, който е с никнейм Григатура 22. Григатура 22 и ти си спечели тези страхотни захранки и ароматизатори, топчета и дип на Мадикс. Очаквайте да се свържа с вас двамата, за да се разберем как да ви изпратя наградите. Честито на двамата печеливши и успех на всички, които участват в моите giveaway, които правя. Като следващия giveaway съвсем скоро, само още 200 абоната остават и отново ще направя giveaway, така че не забравяйте да ударите по един палец на видеята, които правя. Да се абонирате долу на камбанката и ако имате някакви въпроси или нещо искате да питате, направете го долу в коментарите. Чао и до следващото видео!